македонският език е част от сегашните реалности. И мисля, че е въпрос на, на чувствителност, на емпатия, на, на разбиране и дори на добро възпитание да се, да се приеме, че всяка страна определя как се, какъв език говори, как се нарича. Мисля, че определението македонски език отдавна трябваше да бъде вече прието в, и в България, както струва ми се навсякъде. Това са позиции, които в България са, са формулирани преди около 50 години. И все пак езиковедската наука е се отдалечила от тях. Мисля, че и българската официална позиция трябва да се отдалечи. Това, че много хора все още ги споделят в България, не означава, че, че не трябва да се, да се разделим с едно такова упростенческо и струва ми все пак агресивно отношение.